Ако има едно нещо, заради което съм сънувал кошмари в училище, това определено е химията. Като дете обожава химията. По-късно обаче, начинът по който се преподава в училище, тотално ме отказа от тази наука. И ако има нещо по-точно някой, който ми е върнал вярата в нея, това е днешният ни гост, Наско Стаменов. Страхотен учител, комуникатор на науката и верен приятел, който ми показа, че в химията все пак има много интересни неща. И днес ще разкаже и на всички вас малко повече за това. Проектът се осъществява с подкрепата на столична програма Култура. За да не пропускате нищо, което правим, последвайте ни в социалните мрежи, а ако искате да ни подкрепите, можете да направите това на patreon.com/racio.p.е. Наско, здрасти! Здрасти! Радвам се, че се виждаме и тук. Ами аз се радвам, трябва да се виждаме по-често по принцип. Обаче, кажи ми нещо, много ме за един въпрос, никога не съм те питал това. Ти как всъщност избра да станеш инквизитор, мъчител на деца с химия? Е, стига, стига. <laughs> нали химията само от време на време хапе. Иначе а... си е доста приятна. Стига да знаеш какво означават буквичките по дъската. Да, ами аз дълго време не знаех и някакси си представям, че за много от останалите ученици положението е същото, обаче виж, аз преподавам философия, Избягвал съм от химията достатъчно, ти си той, който преподава химия, ами, разкажи то малко. Историята ми с химията е дълга, има поворатности, има тъжни моменти, но кратката версия е, че са виновни нашите. Естествен. Как? Еми, баща ми е художник, пък майка ми е икономист. <реш> добре, Де, естествено. Те, като бях малък, решиха, първо решиха, че е много добре да почна да чета на 5. И затова започна да чета на 5. А пък... То нямаше твърде много за четене в къщи, защото ми бяха купили просто всички енцикопеи, които бяха могли да намерят. Ища неща, почнах да се интересувам от наука. Добре, де, чакай. Аз съм се учил да чета също на 5 години, обаче аз имах някакъв буквар, там който съм го препрочитал 150 пъти, там нямаше химия, никаква химия. Те ви те Ми... вкарали директно на дълбоко до не е само химия. Аз най-много помня една енциклопедия, която на корицата имаше космонавт и една, която пък имаше телевизор с кинескоп. Това като рибния буквар, но енциклопедията е с космонавт. Абсолютно да. Ама, ако ще като рибния буквар, трябва да му казваме водолаз, нали? защото нали, водолаз. Трябва да го сбъркаме. Така, така. <laughs> и в крайна сметка, нали, четях си, питах въпроси, Нашите ми отговаряха на всяко защо mm -hmm. и това ми подсказва, че всъщност ако питаш достатъчно защо, може и да разбереш нещо. И в крайна сметка втори клас излезе една поредичка, от която първата, химия, първата книжка беше химия и хаос. И... Страховитото в науката. Абсолютно. Да. Най-яката поредица. Така е. И аз я обичах и... дори като дете. Нали, направих бързо всички опити там и си викам, о, сега почваме да учим химия в училище, ама съм втори клас и научим химия в училище. Имаме човека и природа, нали, не се казва се точно така тогава. Как беше? Природознание, Природознание май. беше. Да. Ама нали, сегашното ни е човекът и природата и си викам, ху, айде, има малко физика, има малко биология, ще приживем преживеем mm. в седми клас идва химията и дойде седми клас, ама химията не дойде, защото... Изведнъж както си мислех, ще правим всичките работи, които половината вече съм пробвал, за които съм имал нещата в къщи. Mm -hmm. И така изведнъж почнахме да четем учебника в час и после като ни изпитват, да го рецитираме. Звучи уже сяващо, скучно. Абсолютно такова беше. Си викам, не, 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 това, това, това не е начина със сигурност. Виждал съм вече, mm -hmm. ли? малък съм и съм тъп, но зная. И знам, че химията не трябва да е чак така. Един, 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 от часовете правихме все пак лабораторно упражнение с сребърни нитрат. Така. Тривиалното му има адски камък, успях да се полея, имах първите черни петна от химикали върху ръцете си и си казах, е това е, е, това е. Зарадва се, че си го направя. Да. Си абсуртен, не, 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 не е за това е тук, това петно е, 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 е химията. Окей. Okay. И, и реших, че ако имам възможност и така се стече живота ми, ще стана и учител. И това направих. Така се стече живота ти. Да, Супер. Тоест, всъщност ти не измъчваш деца и им показваш, че химията е интересна. Така а, не, не, не съм казал, че съвсем не ги измъчвам. Казвам, че <същ> химията не е непременно мъчение. Защото все пак имаме контролни изпитвания. Е, аз, да. Аз а... не съм твърде подъл в тях, да? но, но все пак. Не са приятната да работа. Аз май съм по -дол. Но мога да те разбера, нали, философията също много често се възприема исторически тук при нас, като свободен час, който си почиваш и нищо не правиш. Пък аз опитвам да ги убеждавам, че философията е смислена и интересна. Така че поне в това мога да те разбера до някъде. Въпреки, че на мен ми беше мъчение химията, аз знам, че беше заради учителките ми. Mm -hmm. Първата ми учителка по химия, седми клас, точно както казваш, ти пък беше страхотен, между страхотна като профил за учител по химия, защото тя беше като вещица. С една дълга, само че Руса коса един много странен син, такъв грим, някакви сенки, едни много дълги ногти и изглежда като жена, която разбърква на нали, един казан да. и налива някакви неща, но по-скоро беше зубрене на учебника и писане на произволни оценки, което съвсем ме довърши. Аз колкото и да харесвах страховитото в науката, на мен пък любимата ми пореца беше страховитото в историята, която излизаше на наравно с нея. И аз отидох в едната посока и явно си поел по другия път. Ето тук идва нали, един от големите проблеми в България на образованието по природни науки, защото. Всички ученици са любопитни, всички mm -hmm. хора са любопитни поначало. И пика на любопитството е пети клас, а тогава почва скучната част и да. ако, ако тая вълна я пропуснеш после трябва да, да търсиш някъде, дали останало нещо от интереса да го разпалиш пак. Истината е, че да, като деца, май всички сме се опитвали да правим разни смеси. Аз си в тия списанията Мики Маус, там също имаше да, разни имаш забавни опити. И съм ги правил всички тия неща с голямо удоволствие. Ама не е само това. Всяко Ся, малко дете е учен, защото все пак трябва да научи как да не умре до пубертета. <реш> Тоест, нали, какво може да изпитва и докъде може да го изпитва и как работят нещата и света. Ще, щем не щем, еволюционно ни е заложено да сме учени. Просто понякога успява да се откажем рано-рано. Mm, така, знаеш, по наше време имаше и много енциклопедии. Така, ти като го споменаваш, спомням колко много енциклопедии съм чел. Даже имах един много добър приятел, който ми беше приятел по линия на енциклопедичното знание. Примерно до към 6 клас сме се събирали дали от тях, дали у нас, да си разменяме кой каква енциклопедия си е купил, да обсъждаме някакви проблеми там. Спомням си, като сме били по-малки, на него бяха подарили телескоп, микроскоп и не знам поради каква причина, имаше спринцовка с игла. И си спомням, че включително е правил някакви странни опити, които само на едно дете вероятно могат да хрумнат към ония момент. Какво ще стане, ако инжектирам малко вода в ета гасеница в Южния парк? Нали? Това нещо не беше готино за гасеницата. Сигурен съм, не, че вето, тя се чувства чувствала е ужасяващо. Изглеждаше като да се чувства ужасяващо, докато чувстваше нещо. Но, а... Не, по някаква причина, когато на дете се подари микроскоп, обикновено се случва да има и спринцовка. Не знам защо и при мен беше така. Нито аз, нито нito... А ще проактивно сме искали да имам спринцовки, но те случи се в момента, в който ми подареха микроскоп, много скоро вкъщи се оказа и спринцовка. Не ти ли прибраха, си представям, че дете с спринцовка не, не, може да и... напълни с въздух и да се пробва. За... А, без игла, да. добре. Така, така спринцовка може да и с такива спринцовки, като водни пистолети ги ползвахме да. едно време. Ама, както и да е, това, което, ми се върти в главата, е, ние имахме доста такива не поредици. Не казал, че в момента има някаква, че няма достатъчно енциклопеди. Mm -hmm. Има много проявеждат се и нови издания, нали, онази енциклопедия с кинескопа, вече половината неща от нея, аз ако ще давам на децата си, трябва да мина с една химикалка и да поправям на места. Бая поправки има да се нанесят, да. Така че има модерни, модерни издания, mm -hmm. както има и доста повече повече неща. Има комплекти с някаква начална химия, начална физика. Има ако човек иска въпросът е дали търсенето е достатъчно. Ти също не беше ли даже организирал една рацио котия за деца по едно време или Да, бъркал? аз а, няколко пъти съм, съм правил достъпни комплекти за деца с рацио включително. Много яко. И тя даже много бързо се изчерпа, защото М -м. се оказва, че има някакъв глад за това. Просто не е огромния комерциален глад, който се очаква от нещо, което трябва да е масово произвежда. А при наличие, все пак казваш, продължава да има енциклопедии, обаче има интернет. И то е такъв достъпен интернет, не като нашата Dialog Connection, която ние четяхме енциклопедите, дето трябваше да не ти работи телефона mm -hmm. и ени скреч карти, които въвеждаш ли кода и чакаш 100 години, за да имаш интернет. И то е 20 минути и затова много бързо трябва mm -hmm. да свършиш неща, обаче в същото време сайтовете зареждаха толкова бавно, че беше едно просто ада на чакането. Та при наличието на интернет, четат ли си, имаше наблюдения, четат ли си ти енциклопедии, интересни ли са на децата, запалват ли се те още от малки така, по науката, както ние сме били запалени. И то въпроса с човек, дето чете в интернет, е откъде чете, нали? Защото интернет е огромно място с много информация и много глупости. Ето това е проблема, точно и, така. И всъщност не е проблема достъпа, проблема mm. е филтрирането. Точно. Защото примерно любопитен човек, ако влезе в Wikipedia да прочете нещо, третия син линк ще го отведе на друго място и така, нали, търсиш, нали например, кой е бил преди кралица Елизабет, крал на Великобритания и изведнъж по едно време вече знаеш всичките породи овце в Нова Зеландия. Супер. И, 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 така това те повлича, ама трябва да, да си остана достатъчно любопитен, че да се пуснеш по тази заешка дупка. Да, ма тя е, тя е много кофти заешка дупка. То е заешка дупка, комбинирана с слипър и слоп, нали? Защото ти почваш да кликаш от линк на линк и си забрал изобщо откъде си тръгнал и, и, изобщо много е лесно да не влезеш в дълбочина и да продължиш да си следваш темата, защото си се разсеял с още 10 теми. Да, това по също понякога е потенциален проблем, ако искаш да научиш нещо наистина. А, все пак ти преподаваш на хлапета на всякаква възраст? Реално да. В момента имам в едното училище ученици от 2 до 6 клас, в другото имам петокласници, десетокласници и 12 класници. Кои сте най-любопитни за химията, за опитите, за работата заедно? Имаш те, и... те са любопитни по различни начини. Все пак mm. преподавам в училище, където те са дошли с интерес към природните науки, така да. че нямам няма го най-трудната част от преподаването на природните науки, а именно да, да ги убедиш, че някакъв интерес или пък да се опиташ да преровиш съзнанието им за унай искричка любопитство, дето със сигурност е някъде там, просто в момента тле. Окей, okay. добре, т.е. всички са любопитни, така, но по различен начин. Е, за, за моите ученици не е много меродално, защото те са добри ученици. Добре, а какви, какви, проблеми имаш, защото аз ще ти кажа при нас, примерно, аз съм физикова гимназия, а, за жалост делим сградата с още едно училище и това, което се получава е, че примерно нямаме конкретно кабинет по химия, който да е добре оборудван. Необходимо ли е такова оборудване според теб, за да, Абсолютно да бъде... Абсолютно задължително за да бъде готино. И до преди 3 години това М -м. почти никой училище в България нямаше адекватен кабинет по химия. От тогава на има няколко проекта, по които Училищата могат да кандидатстват и да получават пари за поне за реактиви. Mm -hmm. А доколко се възползват, нямам в момента наблюдение, защото в момента не се занимавам с неща, които да ми помагат да се разхождам из училищата и да виждам какво da. правят. Но последния път, когато се разхождах, това беше преди 4 години, нещата бяха доста лоши. В момента би трябвало да има подобрение. Не съм убеден, че са с достатъчна скорост подобрени, но със сигурност го има. Химия няма как да се преподава само единствено на дъска. Mm. Учениците трябва да пипат, да виждат, да се опръскват с неща. Да си правят да им... черни петна. Mm, да им смърди гадно, защото иначе <сълт> просто просто е нещо написано на ръка, което няма никаква връзка с ревността. Добре, в нашото училище все пак има така обозначен кабинет по химия, по принцип. И даже аз си спомням още, когато съм бил ученик на същото място, горе-долу се ползваха някои от неща. На тук сега ще топнем един лакмус и ще ви покажа, mm -hmm. че се отсветява в различен цвят или ето тук сега ще запаля не знам си какво и то ще започне. Казвам не знам си какво, защото нямам спомен какво е било. Нещо, което гореше доста яко, палеше учителката, но... Рядко се магнези, случваше. и може би беше магнези. Рядко се случваше и още по-рядко е било, даже не си спомням случай, в който да е било в моите ръце това нещо. А, важно ли е според теб за преподаването на химия а, това нещо не е да важно. слиза и на това ниво? Не просто да го видиш в класа, да стави, и да, ти и да в... си го запалиш магнезия. В момент програма, той mm. в предишната имаше заложени такива часове. В момент като че ли имат по-задължителен характер, лабораторните упражнения, в които учениците трябва сами да да пипат неща. Няма как а, само да си да гледаш и да и после да го можеш. Mm -hmm. нали, при никое обучение, няма как без ти самия да си пробвал, да, да си сигурен, че го можеш после. Да, а що не се случва това? Аз много се чудя, тъй като пък и скоро като правихме ремонт преди една-две години на училището, всъщност установихме, че складчето, което е към кабинета по химия, е, пълно. е супер пълно. Даже толкова е пълно, че имаше неща, които бяха преседели твърде дълго време. Там и се налагаше да ги не, проблемите са колегите. Няма. Да. Най-малкото обикновено не преподаваме един норматив. Обикновено mm -hmm. преподаваме повече. И понякога времето просто не стига, защото все пак ако имаш 7 часа през деня и са с различни класове, а с единия трябва да правиш лабораторно, кога подготвиш лабораторното. Да. Учителя е сам в кабинета си mm -hmm. и понякога просто как да наредиш 10 работни места минимум, ако имаш само едно малко междучасие за целта. Няма как да стане това. Трябва да си го приготвил от по-одавна, съответно, ако се, се смесват класовете, трябва да си предвидил нещата такива, че като дойде предишния клас, дето няма да прави лабораторно и с, на съвсем друг материал, да не вземе да изпие реактивите най-малкото. А в това, ако се случи направо, не знам, какво би станало. Добре, а, не можеш ли, естествено, че можеш, но то ти изяжда от времето. Предполагам, че повечето колеги начинът им да се е, освен между част, да си изядат първите 5-10 минути от часа и тогава да ги раздават. Да, по това е друг вариант. Но... но тогава губиш от времето, което си предвидил за същото нещо. Лабораторно упражнение за 40 минути. Трудно се получава. Просто, а, водейки хора, които правят неща М -м. с ръцете си, трябва да си предвидиш време. Например, с малките ми ученици, истински експеримент, цялата му работа е 20 минути. Всичкото останало е техническо време. Да. С големите, понеже обикновено от предишния час сме обсъдили какво ще правим, може да работим, ако са 2 часа на куп, сливаме ги, работим 60 минути, останалото е техническо време. Ясно. Няма как да опозотрим от звънец до звънец в, в работа, защото просто има много неща, които трябва да се. Е, не, не, те дори самата организация на хората, докато влизат, нагласят се по местата си и така нататък, Абсолютно, знаеш колко да. време ти изгубва, че това е във всеки час е така. 40-минутния час е мит. Да, така е. А, добре, направо ще се стрелям с един малко по-предизвикателен въпрос, така от, от по-високо ниво. Аз имам наблюдение върху някои от предметите в училище и учебните програми, които са предвидени. Ако сега ти имаше властта да промениш изцяло начина по който се изучава химия, би ли елиминирал някаква част от теоретичното предвидено? за взимане като материал, за сметка на това да има повече време, кажем голямата част от часовете, учениците всъщност да работят практически, да дойдат и ти да им кажеш, ето няма да научите толкова много, няма да покриете толкова голям материал, но пък за сметка на това ще успеете да работите много повече хендзон, нали, със собствените си ръце, с тия реактиви и всякакви други звучи работи. Звучи примамливо, но е а, лъжовно. Ага. Защото а, няма как... Нали, все пак химичният експеримент е отговор на въпрос. Така. В науката правим хипотези и те са въпроси. <сък> След това правим модел или експеримент, или взимаме статистика и това са отговори. <сък> без въпроса, без теоретичната част, няма никакво значение отговора. Ние можем да... Си, си правим купон всеки, всеки час в химия, като пипкаме неща и палим и, и нещо прави вуп и нещо прави жум и нещо прави прът но какъв е смисъл? ако да, не знаем за то си, не е ентертейнмент, нали? не е въпроса да. на тях да им бъде забавно през цялото идея време идеята и да научим нещо, така че не бих теоретичната част, макар и на места много особено в втория гимназиален mm -hmm. етап е необходима. Само, че с тебе, като учители, можем да откараме много време по тази -та работа, така че нека да си поговорим малко за нещата, които съм ти приготвил. Добре, ти си ми, ти си ми обещал днес, че ми говориш за странна интересна наука. Ми ще, ти, ще си поговорим с тебе днес за това, къде, къде се крие химията на някакви места, дето де въобще не подозираме. Ах, сега няма да мога да спя през нощта, ако ми кажеш, че се крие в килера или под леглото ми. О, да, силно се крие в килера си, не се да, предъстявай. Да. Но а, всъщност нещо, което хората mm -hmm. не осъзнават колко химия има в него, е храната и течностите, които поглъщаме всеки ден. Кем, а то не, а, и тук е много смешно нещо от някакви хора, mm -hmm. дето де са напълно биоорганик и вика, то не, аз не имам никакви химии. И ти се чуеш и си добре, бе, в последния път, когато проверих и белтъците, и маснините, и захарите, <laughs> всичкото е химия, бе. Аз го имам в учебника, защо си мислят тия хора, че няма химия. Само, че има няколко неща, които а, са малко по по-изненадващи. Добре. Но мисля, че удачно да ти поговоря и първо за всъщност хранителните технологии. Така. Които са химици, които правят от нищо нещо в някои случаи. Имам две истории по въпроса. Абсолютно да. Добре. Примерно, харесваш ли фанта? Не. Добре? Аз не, не пия газирани напитки. Супер. Имаме една приятка, която много харесва фанта. Но и аз в момента не пия, ага. но ние сме по-скоро изключени. Така. Хората харесват във, във водичката им да има захарчица. И всъщност, историята на Фанта е доста вълнуваща. Малка драматична пауза. Абсолютно драматична. Защото тя е свързана с един период от 6 години, където науката като цяло не е била много международна, е била малко скрита по, по страните, М -м. защото е периода 39-45. Страхотен период. Много хубав за човечеството. Ама не съвсем. Не съвсем. Нали, Кока-Кола е... Била навсякъде в Европа по това време вече. Mm -hmm. Защото все пак от 1890-те до 1930 има време да стане голямата компания, която познаваме и днес. Така. И съответно имало много в Германия. Но когато войната избухва и Англия се включва в войната, като ам, все пак тя е съюзник на САЩ и САЩ, въпреки че още не е по това време в войната, Кока-кола решава да спрат. Доставката на Аха, сироп към, един економически германкаш. Абсолютно. Супер. Да. Защото все пак кола се продава на сироп, mm -hmm. който страните разреждат и затова е част от разликата в вкуса. Защото ако се разхождате из Европа и пиете кола, кола, е различна. Защото се прави с различна вода. Okay. Сиропа е практически същия навсякъде, но водата е различна. Водата и Газировката е различна. се прави по различни начини на места. Mm -hmm. И те спират. Обаче компанията в Германия продължава да работи. Ама няма, няма сироп. И какво правят? Един от технолозите там казва: така и така, правиме портокал в сок. Защо просто не вземем полпата, в която има още достатъчно аромат на портокал, mm -hmm. не сложим захар, не го изцедим. Това и да добавим водичка, малко жълтичко и какво става? Пълна фантазия. Не. така се ражда фанта. Немците. И естествено, войната приключва и Кока-Кола казва: Ама какво сте измислили тук? Наш продукт, много благодаря. И става марка на Кока-Кола. <сък> Окей, okay, добре. А втората история е според мен даже по-интересна. Всъщност от Сив, България първата страна, която внася кока кол още е в края на 50-те, по едни странни причини, за които няма да си говорим днес. Добре. Следващия път, нали, трябва да има и други разговори, все пак. Може, може. Така. Но а, други страни с съветско влияние или социалистическа економика mm -hmm. нямат такъв достъп до, до колата. И една от тия страни е Йогославия, където, пак благодарение на един хранителен технолог, се получава се появява нещо. Нали, Човека е знаел за съществуването на Кока-Кола, естествено. По това време вече. Явно всички са знаели. Не са 50, а са 70 години. Кол. Така. И казва, добре, де, ама кока в Югославия не расте. Кола още по-малко. Какво можем да направим? По нашите планини растат най-различни работи, най-вече шипки. И. Преглежда от какво си правят чай бабите. Mm -hmm. Шипката е най-вече още няколко билки и казва, добре, аз не мога да направя сироп. Това е малко карамел, газираме го и си става същинска кола. И така се ражда пък напитката кокта, която в момента може да се намери във всяка страна, която е била в бившата Йогославия. И в Сърбия има, и в Словения има, и в Словакия има, и в. но извън тях... Извън тях я има всъщност на много места, аз не знам защо ния не внасяме, това според мен е голяма грешка. Ако някой, който има заведение, слуша, внасяйте кокта, моля, няма да сбъркате. Цъзъче като някаква индивидуална поръчка. Нали, ви просто не, естесвам... би да имаш откъде естесвам... да си а, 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 Да, защото все пак Димитров град, това ще се на колата а -а -а. и отиваш чак на 60 км. Кокта. Не, и, и тя е... Насякъде от тия mm. мода да намериш, включително и в Австралия дори. Но не и тук. Но не и тук. Въпреки, че сме се сечели. И тя също се е едно постижение на хранителната индустрия, защото все пак хранителен химик е решил да, да направи нещо по негов си начин. Mm -hmm. Тя като тук преди а, нали през 70-80-те пък се е правил фанта с тиква. Това за първ път го чувам. Как така фанта с тиква? Ми не е много важно, защото ми се го и за следващото нещо, за което ще ти поговоря, именно Рачел. Аха. А, Рачел харесваш ли? Не. Виж, аз съм да, бе. не, не, и... Не днес. Между другото и аз. Аз не харесвам абсолютно нищо стиква, но Рачела все пак е традиционно ядена и с някакви работи в, а, и с някакви области в България. Така. И ръчела се прави по много интересен начин. Всъщност Рачела е една от храните, за които ни трябва алкална основа. Всъщност е околоземна, ако трябва да бъдем. Чакай, парентаж. че получавам PTSD от 10-ти Аде, аде! Защо в ръчела трябва да има основа? Добре, чувал си думата вар. Така. Чувал си, че има гасена и не гасена. Точно така. И знаеш, че се ползва за зидария. Така. И за ръчел. Как? Така. Гас, ми, Гасената да, не. вар. Тоест да един вар, така ли? Стиква. М... Не, точно, не съвсем. Ей, сега ще разбереш. Добре. Гзената вар всъщност е калцив хидроксид, калция в основа. Mm -hmm. Тя се получава, когато калциев оксид соим действа с вода. Основа е, има PH по-голямо от 7. А, ако накиснем ръката си вътре, ще ни съсипе кожата без никакъв проблем. Звучи прекрасно. Но прави нещо интересно с плодовете и зеленчуците. В плодовете и зеленчуците имаме много захари. Mm -hmm малко протеини и почти никаква мазнина, освен ако не е авокадо. Тогава нещата са обърнати. Така. Затова и авокадото нали, е плода, с който не мога да направиш свалка. Защото <laughs> не мога да отидеш при някоя манска и да кажеш ти май си авокадо. Гадно на вкус, но вероятно правилното мазно. Как гадна на вкус авокадото, между другото, е чудесно. <laughs> да, с вкус на, на не, трева. Да. Непопулярно е мнение, да, знам. Но а, повечето плодове нали имат най-вече най захари. Mm -hmm. И калция от калциевата основа в основната среда на основата, може с тези захари да прави по-твърди вещества. Тоест .е. може да се направи коричка. Която всъщност въпреки варенето да поддържа парченцата тиква твърди леко джвакащи и хубави. Самоделен, желиран бомбон, но без копитата от живот. Което е супер. Никой не иска да яде копита в крайна сметка. Добре, чакай сега. Чакай. Всъщност ти си подготвя да ми говориш за храни, които звучи като нещо, което може да те убие, но не е така ли? Да, имаме да си поговорим за няколко от тях, наистина. Окей, okay, добре. Слушам те. Дано топът да нацелиш не да нещо, което харесвам. Въпреки, че за момент съм щастлив, че не ям а, вар и. Защо защо всъщност при нали, как се прави ръчел? Нарязва се тиквата. Някои хора първо я захросват, mm -hmm. някои хора първият отопът във върта, има различни рецепти. А, лесна такава е, нарязваме я, слагаме я във върта, седи 1-2-3 часа и след това я варим в сироп. И става нали, едно такова твърдо жре, което може да, да, стои доста дълго време. Между другото, в някакви а, части на, на, България, някакви части покрай Търново, знам, ага. че го правят и с бялото на динята. Това ми е, между другото, любимата част от динята. Ето, виж, ще да, ти кажа така, сега, че харесва. Така, така че, така, че речел, може и да се направи с това. Ако имаш желание, Аха. можеш да го сториш. Не, може би бих пробвал. Чак, чак да седна да го правя, просто не го виждам, но кой знае. Един ден. Но като сме на темата за калци, така. Бяло салмурено сирене харесваш ли? Четири от 10, Ще те рипна вече. Съжалявам, съжалявам, това е положението. Е сега, да, класи, да ям. класическо би сирене. Родителите ми много обичат такова. Може би е било като някакъв бун в тинейджерските ми години, аз да не ям храната, която те ядат. Така и не ми стана любимо. Всякакви сирена обичам. Обожавам ня, сирена. Ня, ня, Някакви хора бягат от вкъщи, някакви хора почват графити, ти не ядеш сирене. Аз не сирене. Това е само едно от нещата. Не ям сирене и плача на физика. Много вече ги <laughs> Надявам се не. Добре, кажи ми за сиренето. Все пак, защото Сир... това поне е нещо, което от време на време ми се прияжда. Добре, аз ще видим после-после. Има, имаме, имаме друга храничка. Надявам се там, поне да оценим, защото. Е, нищо. Е, хубаво. Е. Виж, това не го правим само за нас двамата. Хора ни гледат и ни да, слушат, да, и. Може те... някои хора да имат нормални хранителни навици. Например, това. И да не харесват авокадо. Бляк, ако не харесват авокадо, не, бе, не, да не е да чак ядат. толкова лошо авокадото, особено ако си гигантски ленивец. Но това е история за друг. Пър. Добре. Спойлърс. Кажи ми за, Та, за сиренето. Сламуреното сирене, когато... Нали, знаем ли как се прави сирене? Не. Приятели са приятели, сиренето е с пари. Това е всичко, което, <laughs> което знаем за сиренето. Имаш крава, пиеш, имаш мяко, краба, пиеш мляко, имаш крава, пиеш бира. Okay. Точно така. Точно така. А, сиренето а, съдържа повече мазнина от половете, очевидно, и доста повече протеини. Mm -hmm. Главният протеин в сиренето е казина. Така. В общия случай той седи из водата в сиренето без никакъв проблем. Mm -hmm. Обаче ако подкислим сиренето, сложим малко киселинка, ако подкислим млякото, нали, малко оцет, малко лимонов сок или нещо подобно и дигнем температурата на 36 градуса, Казина ще каже ага аз май не искам да съм в разтвора, ще падне на буца, увличайки мазнините и някои други вещества, които се намират в а, млякото и това всъщност е протосиренето. Естествено, можем да не го правим с, с лимон или така. с лицет, Можем да го направим, да. например, с сирище. Тоест, ензими, които да направят mm -hmm. абсолютно същото. След това, естествено, трябва да изтискаме водата от сиренето. Обикновено го правим в кълъп, слагаме, а, нали, увиваме го в тензух, слагаме мутеж отгоре. То почва да църцори водичка. В тази водичка има някои протини, Наричаме суроватка. Така. И нали, обикновено тази вода или се влага в сосове и неща, които съдържат сирене, или се суши за фитнесарите. Най-често май е това. Да, защото време. Нали, това whey protein е точно суроватъчния протеин, който е дошъл от там. Така. Това, което ни остане вече по-масивното, има същото, същата консистенция като млада моцарела, като бората, като фета. Ето неща, които ям, например. И <същи> ми <същи> сирене. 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 хубаво сирене, ама. И ти ме попита за българско бяло саламурено сирене. Добре, Аз ти сирене. Да обичам. го направим това на, на саламурен. Така. Трябва ни саламура. Трябва ни. И в саламурата обикновено се слага, освен сол, и малко калциев дихлорид. Що? Mm -hmm. А, добър въпрос. Щото калциев дихлорид, знаеш ли за какво се ползва обикновено? Никва идея. Ходил ли си някога по улиците зимно време? случвало се. Виждал ли си как а, а, хората, които работят от почистването, взимат едни големи пакети с едни едри кристали и гразит на ръцете Така, за да не се заледяват улиците. Точно така. Това да. се нарича луга и е смес от магнезия и калциев хурит, най-вече калциев хурид. Аха, добре. Е, ако вземем само калциевия хорит и сложим малко в сиренето, то по същия начин, както беше при ръчела, но заради протеините в сиренето mm -hmm. ще направи коричката и постепенно тази твърдост ще започне да влиза и навътре така. в сиренето. И това е двояко. Първо, буцата седи здрава mm -hmm. и второ, има достатъчно а, достатъчно гъбеста е и хваната една за друга, че да не се <сък> троши като тебешир сиренето. Така. А това е добре, защото сирене, дето а, се троши като тебешият ти още по-малко биял. Е. Най-вероятно, да. Поне да изглежда хубаво. Но класическата рецепта и държавния стандарт а, се влага кал... калция в дихлорид. Освен това, той възстановява малко от калция, който може да се загуби при пастеризацията на млякото. Защото пастеризацията е всъщност изваряване при много висока температура за много кратко да. време. Част от калциевите седини я падат като тайка в такъв. При такава преработка. Mm -hmm. И това възстановява част от калциевите йони, които знаем са добри за костите. Искаме ги. Да. Особено при да. деца. Като дете поне ядях такова сирене. Добре, това, това е нещо. Стигаме до някъде. И. Другото вещество, за което ще си поговорим, то е химията, дето се крие в килера ти. Тежката химия. Ми доста тежка, да. И Що ме в килера си... ми, най-вероятно е зловеща. Чувал ли си за сода каустик? Чувал съм за сода каустик, да. Тя се крие в килера ми, така ли? А, почти съм сигурен. Добре. Ти после ще кажеш дали или. Та содата каустик или натриева основа mm -hmm. е една от най-силните комерциално купуваеми от нормалния човек основи. Така. И я има на изключително много места. Ка, а, натриевата основа я да видим, препарат за почистване на канари. Разбира се. Ако е за гореща вода, това е просто натриева основа с малко парфюм. Така. И, и съвсем малко са Налага ли се да има парфюм? Не. Добре. Той е, то е за наше удоволствие. Тоест, той е изцяло такова козметично. Да. Добре, окей. Кога парфюма не е козметичен? Не знам, можеше да има друга, някакъв друг смисъл. Козметичен да, цел да, ми пример за, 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 парфюм, когато не е козметичен. Мога да питам една, ама не, не мога да питам, защото тя май е почина имаше една кошарка, която пиеше някакви парфюми едно време. Не, не мисля, че вече има. Не мисля, че повечето ефтини парфюми са с достатъчно спиртно съдържание. Така ли? Не. Еми, те минаха. Отдавна хората минаха на спиртотеката и теките спряха да им продават. Както и да е, нека да не те прекъсвам. Сега за това по-важно нещо. Да, препарат за почистване на канали. Добре. Препарат за почистване на мазнини. Той също е обикновено 10% натриева основа. Mm -hmm. Защото натриевата основа може да реагира с масните киселини от мазнините и да се, да се а, превръщат в павове, повърхностно-активни вещества, така. които едната им част, главата, където се намират натриевите иони, разтворима в вода. Другата е разтворима в мазнини. Въпросът е, че е разтворима в вода и водата я хваща я и, отнася чао. в канала. Да, да. И като казахме реакция с мазнини, натуралните сапуни mm -hmm. са мазнина от някакво растение или животно, обработена с натриева основа. Те така се правят. Добре, сапуни имам също. М и ползваш, да, и, надявам се. И не го ям, да. Да, о, това, е, това е интересна тема, защото скоро а, стана някакъв скандал, който съвсем случайно ми попадна в интернет, че някакви известни личности а, извън България, разбира се, обяснявали как не трябва да се къпеш много често, защото то тялото си се поддържало като mm -hmm. хората и имаше там някакъв хигиенен ужас. Аз си го ползвам относително редовно. Трябва. Да. Надявам се, нали? Сега постоянно имаме препоръка да си мием ръцете, надявам се, и след пандемията да продължим. Еми, някой го правихме <laughs> и преди това, но. Точно. <laughs> Но натуралните сапуни са, нали, взимаме мазнина, взимаме натрива основа, смесваме ги, и, ги. И това излиза. И излиза да. сапун и глицерол. окей. Okay. Глицерол пък е хубав за кожата, поддържа влажното и ной. Така че две в едно се получава. Добре. И натривата основа се ползва за още нещо. Я да видим сега. Хляб харесваш ли? Умерено. Добре, но ядеш хляб. Разбира се, от време на време. Месо харесваш ли? Харесвам. Пържено яйце харесваш ли? Разбира се. Супер. А на къде това нещо? Вече почвам да... Мисля, че ще откажа от храненето след това разговор. Лека полека, лека полека. Добре. Като се запече хлебчето или нашия църпър получава една едно кафяво отсветяване. Да, разбира се, това е най-ценното на хлебчето е после в тигана, където си пържил нещо, така да го пърждаш и него. Фантастично става. Да. И всъщност кафявото отсветяване е много важно. Това се нарича... Това, и това, сега... не, това не е нещо, което ще тук... чувам в друг контекст. Ти, ти, си, ти, си, ти си човек, Но... дето знаеш френски и испански. Така. Това означава, че си пълен гад, защото аз почти целия си живот името на този човек на който е кръстена реакцията, за която сега ще си говорим, mm -hmm. го чита Милард. Милърт. Милърт. Защото се пише М-И-Л-Л-А-Р-Д. Французин ли е? Да, гъде там <рък> ръсна! <рък> Господин Мияр. Мияр. А, така. И, и наскоро всъщност се светнах, че човека е французин. Ага а романските езици, поради някаква изключително странна причина, са решили две лъта едно до друго да ги четат като и кратко. Случва се. Така е. Слушва Кажи ми какво е това кощунство? Не мога да ти кажа, тъй като не съм а, филолог. Си ползвател, нали? аз съм само ползвател. Сам, Average като... Roman Language Enjoyer. Точка, като наемател, просто взимам го и го ползвам известно време този език. Знам там правилата и така нататък и го изхвърлям. Но защо? Това може би трябва да с някой яс, филолог да го проведем този разговор. Аз години вече се срамя пред хора, дето знаят френски и никой не ме поправя и всичко е цветя и рози от моя гледна точка. Ами те може би аз... не знаят. Или знаят и просто са учтиви? Ами, потли, потли всички. Искат да се изложиш на някоя конференция. Може би. Да може те помислят би. за американец. Тъй като един американец тотално би казал, <сък> да, че това е мистер да Милър. и, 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 си, и си върви по пътя. <сък> така. Та. и Та. каква тази реакция, която е свързана с него? Реакцията да. на МИАР е реакция между, вече казахме, какво има в храната, въглехидрати, протеини, мъсни. <сък> и всъщност това са трите основни хранителни групи, които човек трябва да консумира. Uh, протеините се чупят на аминокиселини, с тях изграждаме тялото си. Мазнината се складира обикновено или работи в някакви други метаболитни Пазим процеси. после. Захарта не се складира толкова добре. Черния дроп можем да складираме mm -hmm. като гликоген, естествено, но това не е предпочетено от тялото ни. Най-вече изгаряме, буквално става на въглероден диоксид и вода. И с това получаваме енергия да се движим, да говорим, а при някои хора и да мислим. Да, ха. При някои хора само. На други не им трябва толкова много обич. не, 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 винаги, не, винаги, експлицитно разбираш, че хората мислят наистина. Ага. А, та реакцията на Милърт е реакция между захарите... На Милърд? на, на... Миар. Реакцията на Миар е реакция между захарите и протеините. Добре. При които всъщност продуктите на, на тази реакция са кафявото нещо, което а, има, придава този вкус на сготвената храна. Mm -hmm. Тази реакция обаче се катализира от когато средата е алкална, когато средата е основна, така. когато пехата е по-голямо от 7. Така. И това най-лесно се, се прави, когато топнеш съответното нещо в натриева основа. сега да ви им прецел ял ли си? Ял съм, да. Даже много харесвам. Ха! Хванахте! <сък> а... И прецела лек кафеникъв загар ли има или е тъмно кафя? Направо си е тъмно кафя. Прекрасен значи, и хрупкав. Значи реакцията на ми, ми. Мяр там е работила с невероятна скорост. Искаш да кажеш, че брецелите ги топят в натриева основа, така ли? Точно така. И това, ако, ако, ми го кажеш така, и не съм ял никога брецел, никога не бих си взел брецел, да ям, защото не, не звучи не, меко ня, казано, няма, няма проблем. Изтожително, да. Няма проблем. Обикновено брецелите се месят, mm -hmm. втасват, формуват и тогава се потапят в топъл разтворен на натриева основа и се оставят на страни. Така. Натриевата основа започва каталитично да, да спомага за реакцията. Mm -hmm. При изпичането обаче се случват няколко неща. Първо, реакцията действа по-бързо, ну стават много кафеви а коричките на тия работи, стават много вкусни, имат а, специфичен солест вкус понякога, ако, ако им обърнеш внимание. Следващия път със сигурност ли това разговор ще му обърна внимание, повярвай ми. Този солист вкус се получава от едно друго вещество. Натриев карбонат и натриев хидроген карбонат, mm -hmm. които се получават при реакция между натриевата основа и въглеродния диоксид във въздух. Да. Особено при такава температура. Тоест няма никаква натриева основа в готовия прецел. Слава Богу. Но реакцията е станала много по-добре, много по-пълно, имаме много по-кафяво и много по-вкусно. Абе, имаме страхотен резултат, да, няма какво да се лъжим. Добре, това, преди съм се отказал изобщо да се храня и всичко, а, мога ли да те отклоня малко да завия в друга посока, защото ако ми разкажеш още една история за храната, вече просто виждам как, като отида да си изготвя нещо, ще виждам някакви химични формули. Не, не с, -с, с, храната сме до тук, защото -докато, докато, си говорим наближава, докато снимаме наближава обята, пък ме започва да ми се обажда корема, така че стига сме си говорили за храна. Добре, после можем да се почерпим един брецел, ако някъде има, но за жалост няма. Не сме дори близо до коледа, чак толкова Колкото ни се иска, така че няма как не, да го не, да направим как. скоро. А освен аз всъщност взема някакво място с Брецели. Мога да те заведа там някой път. Кажи ми за нещо друго, което ме интересува сега. Няма да навлизаме в а, изключително дискусионните въпроси, свързани с вакцини и така нататък. Обаче ти каза, че си мием ръцете и проче. Освен, че си мием ръцете, навсякъде се пръкнаха някакви дезинфектанти. А, в училище е пълно навсякъде mm -hmm. дезинфектанти. Даже скоро имахме една такава лека драма, че чистачките ни бяха тръгнали да пълнят дези, а, диспенсъра за дезинфектант за ръце, без искат с грешния дезинфектант. Дезинфектант за пот. А, което... Както може да се досетиш, слава Богу, го установихме бързо и го отстранихме като проблем. Да, но пода не се прави от по хора. Пода не хора. се прави от хора. Точно не, така. И, Точно и така. хората не се правят от пот. Имаше и нещо интересно за дезинфектантите, което да ми разкажеш? ти ми загадна малко по-рано, като си говорихме, че. Да, между другото, имам. Същност, дезинфектантите, които можем да намерим на пазара, са няколко вида. М -м -м. Алкохоли, най-вече етилов и изопропилов. Така които са относително безопасни, бързо изфирясват след като са си свършили работата и са подходящи за повечето нужди. А за промиване на рани, например, имаме още няколко. Имаме йодова тинктура или а, йод повидон. Така. Тоест, .е. това е химичното, химичният елемент йод, простото му вещество, разтворено съответно в спирт или mm -hmm. в един друг полимер. A, което е страхотно за, за ранни още се ползва, освен това и цапа много, цапа кафява. Имам, имам вкъщи покрай е mm -hmm. домашен любимец преди време, да. Другото е калиев пермагнат, който в, в, се продава на твърдо, което е малко странно за мен, защото ага. разтворите за промиване трябва да са с много ниска концентрация, иначе цапа особено пък може да доведе и до кожни изкари. Се... А се е и го откаря. Да. А, още какво имаме? Имаме кислородна вода, 3% водороден пероксид, който обаче реално, ако си промием рана с него, виждаме бълбук, бълбук и си мислиме действа много. Всъщност кислородната вода не ми е по-добре от нормалната вода, просто заради каталазата в кръвта имаме хурчите и изглежда готино. Аха, а каква е причината тогава да, да, е толкова И представа си, нямам честно казвам. Аха, просто е някакъв градски мит, такъв м Може би. фармакологичен за продаване на кислородна вода. Но, Добре. но дезинфектантите. Така. А, всъщност два от тях можем с тях да си направим ракета. А, как така да си направим ракета? Да си направим ракета. В смисъл, че ще и, си променят а, агрегатното имам, състояние и ще няколко, строим части за ракета или. Няколко начина да изстреляме ракета. Можем да имаме някаква твърда смес, която палим и от нея излизат много газови частици и това ни хвърля ракетата напред. Добре. Чудно можем да парим газове и те преди, че се получава поне нещо друго, което е горещо и газово и то да излиза и да ни бута ракетата. Можем да произвеждаме газ от течности. Разширява се обем, излиза някаква материя зад ракетата, бутя. И всъщност така вид ракета се използва. Първите самолети, при които се тествала ракетна система, са били а, две Два концентрирани раствора, mm -hmm. които се смесват и излиза много кислород и водна пара и бута самолета напред. Okay. И всъщност двете концентрирани течности, едното е било концентрираният вчет на кислородната вода, перхидролът, който oh, yeah. е 30% водороден пероксид, даже okay. са тествали и 60%, а другото е калиев-премагнат, mm -hmm. вече концентриран. Двата смесени дават много кислород и много топлина и вода. Водата от топлината минава в пара, така че имаме два газа, които искат да напуснат този колкото се може по-бързо. И напускайки го ни пропелират нататък. Точно да. така. Но имало проблеми с тия двигатели. Аха. За да върви по-добре реакцията, а в един от разтворите слагаме сярна киселина. Тоест по едно време в горивната смес, нали, в двигателя, имаме Гореща, сярна киселина. Супер звучи. Звучи като bad time. Плюс да. това имаме концентриран <laughs> uh, карев пермагнат и недоизразходван перхидрол. Аха. Което означава, че тия самолети много често при кацане, ако е преди изразходване съвсем до сме, на, на места, може да се скъса нещо и пилотът да бъде добре окъпан и съответно напълно мъртвен страхотно. И затова не ги. Предполагам, че не много пилоти са искали да бъдат това в историята на човечеството. Не мисля, че има десетина случаи, когато да са ползвали такива самолети. Яйкс. Това пак е по време на втората световна новина от немската армия. Да, еми в времена на всичко на всяка цена може би им се е струвало... Но мисля, okay. че имаме по-интересен въпрос дезинфектантите. Добре, слушам. Ще ме откажа ли от това да ползвам дезинфектанти? Не, но може да промени начина по който седиш. Добре, слушам. Защото ще си говорим за газодишане. Какво е газодишане? така. Въпросът започва малко по-рано. Сигурен съм, че това не работи. Чакай сега. <laughs> Всяко дете, като малко си е запушвало носа и устата, за да провери <laughs> дали има газодишане, няма газодишане. <laughs> Зависи от случая. Нали, при познайниците, всъщност, ректома на човек е изключително кръвноснабден и има не много дебели стени. Mm -hmm. Все пак а, има по-дебели, отколкото са в дробовете стени и има доста повече мукос, което пречи до някъде на газовия трансфер, но това не означава, че това е невъзможно. Има животни, особено такива живещи в океаните, които имат много тъна капитал е там и нямат почти никакъв мукос и съответно могат да поглъщат кислород и през тези места. Директно. Да. Но при бозайниците също е възможно. Зависи как влиза този кислород там. Звучи, И звучи, сега... звучи като агресивно да е отговора на... Не твърде много всъщност. Аха. Има един клас вещества, които се казват флоровъглероди. И И Има. може би по химия, ако много се напънеш, ще се сетиш, че си а, чувал за а, въглеводороди. водород. Mm -hmm. Тоест, вещества, Даже няма които... да много да се а, Сигурен съм, че съм чувал за тях. Вещества, които имат само въглерод da. и водород. Да. Е, сега говорим за вещества, които имат само въглерод и флор. Така. И тези вещества в общия случай са течности, mm -hmm. и могат да разтварят изключително много кислород. Могат да разтварят повече кислород, отколкото водата. Добре. И то в пъти. И това от откриването им насам се, се се опитват учените да открият употреба. Естествено има много научна фантастика, където употребата е отдавна измислена. Mm -hmm. Например, за дълбоководно слизане. А защото ако сме много надълбоко, не можем да се разхождаме тук така, ще ни изгъне налягането, ще ни свие така е. дробовете и сме до там. Но ако дробовете се напълнят с течност, пълна с кислород, mm -hmm. би трябвало да можем да издържим хем налягането, хем да си дишаме. Защото не могат да се сгънат, а в същото време ще имаме и кислорода, който не е неокалено супер. Така Но това все пак има проблеми извън научната фантастика в реалния живот. А именно това, че трябва всъщност да вкарваме и да помпаме по 5 литра в минута от течност. <laughs> да, Това звучи като известен проблем. <laughs> okay. Абсолютно да. И не е приложимо. Но примерно във филма Дабис, mm -hmm. там. Има, Е представено това като възможност. Пълнят на, на един от героите ни дробовете и целият, целият костюм с такава течност и той се излиза. Така. Преди обаче да го напълнят, те показват една мишка в а, а, басейнче, която плува и диша под течността. Mm -hmm. Всъщност, интересното е, че това наистина е флоровъглерод. Наситен с кислород и мишката наистина си диша из него. Тоест сцената наистина показват е... нещо съвсем реалистично. в да. живот, да. Уха, окей, добре. Така че тази течно същество може да се ползва. Друг път в научната фантастика, където виждаме такава течност, е в свръх бързото преминаване през космоса. Така. Където очакваме голямо. Оскорение, някакви десетки mm -hmm, жита, mm -hmm. които естествено пак биха смачкали човек. Ако го напълним обаче с течност, би трябвало всичко да е наред. Да. Човешкото тяло има плътност що, гладе, колкото та на водата. Най-леките флоровъглероди имат плътност два пъти по-голяма от тая на водата. Добре. Няма да се различава това да имаш течност в дробовете, с това да имаш тухла в дробовете. А, харесва так, и накъде отидат нещата. Така че и това не върши работа. Добре. Но, от известно време насам текат най-различни изследвания по въпроса: дали флорокарбоните не могат да се. Флоровългеродите не могат М -м. да се използват за вентилация. За вентилация? Вентилация е процеса, при който обдухваме нали, човешкото тяло с кислород Добре. и се опитваме да му вкараме кислород по възможно. Най-агресивен начин, така че да има в кръвта това, на човека. Това си и мислих. сега просто се опитвам да, да, да съм сигурен, че говорим за едно и също нещо. Добре? Нали, веселият момент на интубацията, примерно. Така. Там също се вкарва кислород, в крайна сметка. Само, че интубацията, например, която. На, нали е медицинска процедура, която М -м. в медиите е много известна по Особено за жалост последните две години стана твърде печално популярна. Тя не е особено щадяща за дробовете, защото М -м. първо се вкарва. Метална тръба, през която се вкарват други търби. Да, агресивничко звучи. Някакво да, да и, и е нараняващо. Да. Но от известно време на сам. А, вече имаше тестове с мишки, с плохове и с прасенца. Ще ги слагаме да плуват ли хората? Ми, звучи така, звучи по-романтично, не е така. <рес> Добре. Ами? А, тази течност може да се помпа и, и да се извлича по-лесно от ректома, отколкото от дробовете. Аха. Защото той все пак а, има много по-простичка геометрия. Той е, той е просто тръба, билата и по-дълга, но все пак с, ще го хомогенен изглед. Mm -hmm. И през нея е можем лесно да, се, да влиза течност и да излиза течност. И всъщност а, при мишки, а, които са, са потопени по този начин, без особено старание да се вкарва нова течност, а с една доза, издържат 5 минути повече без кислород, отколкото мишки, на които просто е спрян кислород. Така. А това е много, много, много по-щадящ процес. Така че надали ще се ползва вместо интубацията, евентуално ако повече да се ползва при хора, но може да се използва при вентилация заедно с него, така че да не се стигне до интубация. Т.е. може да се насища през то, този значи малко по-добре кръвта на кислород и с това да се справим с, с най-големия проблем. Липста а... на апарати физически mm -hmm. и агресивните тръби. Точно така. Вау, окей, добре. А това е нещо по което се работи всъщност в момента. Да, в момента даже има подходяща флоровъглерод за тази цел. Тествания флоровъглерод се нарича флородекацен. Mm -hmm. И той има 10 въглеродни атома и на всеки от тях има по 2 или 1 флор. И това върши до някъде работа и може и да стане скоро приложимо за хора. Газодишането възможно, нали така? Абсолютно да. Вау, окей, добре, това е... Не знам, това е абсолютно както ми обеща, нали, някакви неочаквани неща, свързани с науката, сервира, не знам, толкова много информация, с която даже се чувствам леко оверлоднат, но обогатен, в крайна сметка. И е, после ще го гледаш на, на записа и ще, ще си преговариш? А, ще страдам, да. Да, о, естествено, в смисъл този запис в Букмаркс ще бъде запазен някъде там. Какво беше онова там за, за натриевата основа и а, брецелите? Я дай да проверя. Какво беше това газодишане? Как точно работи цялата схема? Звучи много интересно и със сигурност, ако разказваш такива неща и в часовете по химия, ако ти се отдава възможност, съм 100% убеден, че учениците много биха оценили подобни примери. Е, винаги, е, когато можем да го вържим по някакъв начин с истинския живот, го правим, защото иначе става твърде абстрактно твърде абстрактно. Иначе. Ми добре, благодаря ти много за, и за този разговор. Беше, беше ми... Да, и на мен ми беше страшно приятно и пак ще го направим. До следващия път тога. Обещал си ми няколко неща. Проектът се осъществява с подкрепата на столична програма Култура. За да не пропускате нищо, което правим, последвайте ни в социалните мрежи, а ако искате да ни подкрепите, можете да направите това на patreon.com/racio.p.e.